Вижте какво ни пожела премиерът Денков за най-светлият християнски празник – Рождество Христово. Коледа е празник на обичта, на семейството и на радостта, която споделяме с близки и приятели. На Коледа, когато празнуваме раждането на доброто, нека се запитаме. В Библията се казва: затова сам Господ ще ви даде знамение. Ето, девицата ще зачене и ще роди син. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси народа си от греховете му. В Исаия 9 глава 6 стих се казва: защото не се роди дете, син не се даде, и управлението ще лежи на рамото му, и името му ще се нарече Чудесен, Съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира. Това е празника, който празнуваме – раждането на Божия син Исус Христос. И пожелавам в този благословен сезон на Рождество Христово и през цялата нова година, нека в сърцата ни засияе светлината на любовта, радостта и щастието. Нека споделяме топлина и уют с тези, които обичаме. Нека вярата изпълва душите ни и нека даряваме доброта. Честито Рождество Христово и щастлива нова година!